Здравейте, кинофенове, и за много години пожелаваме ви страхотна 2023-та да сбъднете всички мечти, които сте си поставили и да гледате страшно много филми. И по една стара кинофенска традиция ще започнем годината с добро, с позитивно мислене и ще си поговорим за най-добрите филми за изминалата 2022 година. И за да започне годината пък още по-добре, заедно с Озон сме ви приготвили един специален промоционален код, с който може да си купите филми с отстъпка. Линк ще намерите долу в описанието. И какъв по-добър начин, Мишо, да започнеш годината с това, да си попълниш филмовата колекция или пък да започнеш нова, ако нямаш. Така че, долу в линк. Но преди да влезем в нашия топ 10, трябва да споменем някои филми, които много малко им трябваше да влязат в класацията. All Quiet in the Western Front, The Menu и The Black Phone. Също така отбелязваме Violent Night, Prey и Triangle of Sadness. Гледайте ги, заслужават си всички тези филми. След многото Honorable Mentions трябва да започнем нашата класация с 10-то място и с много труд и много пот се качва Barbarian. Може би една от най-големите приятни изненади за 2022 в хорор жанра, а и не само, поне за мен. Млада жена се прибира вече в резервираното си Airbnb и със учуда разбира, че вътре в него има нанесен човек и се е получило двойно букване. Този човек е доста странен и може би така са почнали доста хорор филми и се казвате достатъчно, стига толкова се разказва, това е супер буткав и предвидим хорор. Ами не, филма тръгва в една много различна и интересна посока, за която дори не предполагахме. Джорджина Кембъл и Бил Скарсгард са фантастични в своите роли и допринасят страхотно за изненадващия сценарий на режисьора и сценарист, разбира се, Зак Крегър, който няма много филми, има една много тъпа тин комедия в добрия смисъл на думата, разбира се, от преди 15 години, Мис Марч. Супер напрежение, много по-туистове и супер крип моменти. А и по-голяма част от филма е сниман в България, така че ако не сте го засичали, силно ви го препоръчваме за феновете на хорор жанра, а и не само. На девета позиция се нарежда Бенуа Бланк и поредната мистерия, която трябва да разплете с Glass Onion, A Knives Out Mystery. Knives Out избухна през 2019 и определено беше един от най-добрите филми за годината, като дори попадна и на престижното първо място в нашата класация тогава, така че излишно да казваме колко високи очаквания имахме за продължението. Режисьорът Райан Джонсън отново е събрал звезден каст, но ако трябва да сме съвсем честни, той е не чак толкова бляскав, колкото оригинала. Може би защото по-голяма част от бюджета за актьори отишъл при Едвард Нортън. В крайна сметка Glass Onion е приятна за гледане мистерия с убийство, която отново връща клишетата на жанра и ни поднася нов прочит на детективските истории. Приятна история, но за съжаление не толкова добра, колкото оригиналата, затова е само на девета позиция в нашата класация. На осмото място поставяме един филм, който може би не е за всеки и на някой от вас ще се стори по-претенциозен и дори странен. The Northman. Режисьорът Робърт Егърс отново напомня за себе си и неговия специфичен стил. След хитовете The Witch и The Lighthouse, той отново не прави никакъв компромис нито с себе си, нито с неговите верни фенове и ни подарява една вдъхновяваща история за скандинавската митология. Александър Скарсгард, Никол Кидман и Аня Тейлор-Джой са меко казано брилянтни и цялата работа с камерата на целият екип просто помага на зрителя да навлезе и да види абсолютно всеки един детайл на варварщината и кръвопролитията при викингите. Гротески кадри, уникална актьорска игра и щипка фантазия ни пренасят в една странна история за отмъщението, която ще ви остави без дъх. Силно препоръчваме за хората, които харесват малко по-арт филми. Следващият филм в нашата класация отново е представител на хорър жанра, но този път е с ясен социален коментар. Да! Говорим за не. Nope е третият филм на носителя на Оскар Джордан Пил и също като Get Out и Us, и той е част от създадения от него жанър социален хорър. Този път режисьора разглежда мръсната машина за правене на пари, наречена Холивуд, и всички нейни тъмни страни, които тя крие. Наблюдаваме историята на О'Джей и Емералд, брат и сестра, които имат ранчо за коне, които отдават за филми, и в един прекрасен ден те двамата се сблъскват с неидентифициран летящ обект. Ноуп е забавен, динамичен и изпълнен със съспенс. Има култови кадри и смели сцени, които повечето от тях всъщност са снимани през деня, което си е рядко за филм на ужасите, така че кинофенове, препоръчваме ви го с две ръце. Навлизаме още повече в дълбокото с още една изненада, а именно The Banshees of Inisherin.
Още започването на филма, в първите една-две минутки чухме българска народна музика и това ни подсказа, че филма ще ни хареса. Това е една простичка история, която ни кара да се замислим за живота, за важните, истински важните неща, които ни заобикалят и също така колко малко му трябва на човек да бъде нещастен, но и колко малко му трябва да бъде щастлив. Една от най-странните истории за приятелството. Режисьорът Мартин Макдона е един от нашите любимци и обичаме неговите Seven Psychopaths, In Bruges и особено Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. За актьорско дуо той е избрал Колин Фарел и Брендан Глисън, както и преди 10 години в In Bruges. Защо да променяш нещо, което работи толкова добре? Една от най-добрите черни комедии през последните години. Странен и много различен и не за всеки, но определено за един кинофен. На пета позиция в класацията ни за най-добри филми за 2022 се нарежда Кралят на рок-н-рола Елвис. Ain't nothing but a hound dog. Бъз Лурман ни потапя в един свят изпълнен с музика и ритъм, в който виждаме едно много романтично представяне на историята на живота на Елвис Пресли. Оскар Бътлър се наема с тежката задача да влезе в обувките на краля на рок-н-рола и определено можем да кажем, че се справя блестящо. Физическата прилика няма да коментираме, също така и визуалното излъчване, те са очевидни, но нека коментираме емоциите, виженията, манерите, акцента дори, просто са феноменални. Поздравления! Ало, Остин ли? Поздравления, братле, много добре се справи. Към блестящите актьорски изпълнения отбелязваме и това на Том Ханкс, който влиза в ролята на злодеят на филма Полковник Паркър, менеджерът на Елвис. И като цяло хора, филмът е доста приятен, изненадващо емоционален и една идея по-дългичък, но това е простено на филмите, които са биографичен тип, така че it's okay. Тази година смело може да твърдим, че блокбъстерите се завърнаха с гръм и трясък. Най-добрият пример е втората част на най-доходоносния филм, правен някога Аватар. Аватар The Way of Water. Простичък сценарий, който не се отличава много от първата част или от повечето екшън филми. Но какъв технологичен ренесанс, каква наслада за всички сетива. Джеймс Камерън отново ни накара да стоим 3 часа в киносалоните, без да мислим за абсолютно нищо друго. Просто да седнем, да се насладим без излишни сметки и никакви плот-твистове. Радваме се, че филмът продължава да прави толкова много пари, защото така ще виждаме още и още от цялата вселена на Аватар. Ако има хора, които не са го гледали на кино, веднага да отиват и да го гледат на възможно най-големият екран. Дойде време и за топа на топа. Трите най-добри филма за 2022 година. Но преди да разберете кои са, напомням ви за специален ни промокод с Озон за 15% отстъпка. Чекнете го долу. Под номер 3 в нашата класация поставяме един от най-странните филми, които сме гледали някога, но и може би един от най-яките. Everything, Everywhere, All at Once. Филмът е дел на авангардните режисьори Дан Куан и Даниел Шейнърт, които може би са ви познати от предишният филм с Хари Потър, Swiss Army Man, като можем да кажем, че Everything Everywhere All at Once е дори по-странен и от него, ако е възможно това. Ако трябва да опишем сюжета детално, ще ни бъде доста трудно, но все пак ще се опитаме. Филмът проследява историята на една по-възрастна жена от азиатски происход, която е потънала в рутината на битовото си ежедневие. И точно на нея изведнъж се пада да спаси света, пътувайки през различни вселени и изучавайки. По жанър филмът е sci-fi action и наистина action сцените са доста впечатляващи, използвани са хубави и широки кадри, в които виждаш всичко в целият му абсурд. Сценарият пък е написан на момент изглежда от сякаш 10 годишно дете, но пък в негова защита е доста интересен и спазва всички драматургични правила. Главната роля в филма е поверена на Мишел Йео, като участват още Джейми Ли Къртис и едно много интересно попълнение – Джонатан Ке Куан, който съм сигурен кинофен, че повечето от вас знаят не като възрастен, а като дете, от ролята му на Шорт Раунд в Индиана Джонс. Той в момента е супер нашумял, грабна златен глобус на церемонията и съм сигурен, че ще го виждаме още много. Определено показа, че не е забравил как се играе. Като цяло кинофенове, Everything Everywhere All at Once е един много нестандартен филм, който със сигурност няма да се хареса на всички, но за тези от вас, които се считат за фенове на киното като изкуство, определено си заслужава. В момента в света на комикс филмите виждаме едно затише, една монотонна повторяемост, която определено не ни кара да сме толкова надъхани, както например преди 3-4 години. А и също така в един от гигантите в бранша, DC Comics, текат едни странни времена,
смяна на рула, изтриване на всякакви Снайдер върсове и тем подобни. Затова и сме толкова очудени, че видяхме един страхотен Батман. А именно второ място в нашата класация за 2022 стои The Batman на Matt Reeves. Още като излезе проектът, подходихме с позитивизъм, защото Matt Reeves е отговорен за част от една от най-подценяваните трилогии поне за нас, а именно Планета на маймуните. Също така е отговорен за иновативният Cloverfield, а тук с Batman той надгради още повече. Смело може да твърдим, че видяхме най-добрата версия на Gotham City. Мрачен и пропит с отчаяние и злоба. Също така видяхме много добра версия на Пингвина, а какво да кажем да за Ридлър. Вау! Робърт Паттинсън също се нарежда до едни от най-добрите изграли образа на Батман, а и този Батман детектив не го бяхме виждали на големият екран и сме много доволни. Преди няколко дни дори излезе информация, че Matt Reeves е много навътре в сценария за втората част и ще му бъде дадено време и абсолютно много ресурси да направи тази негова Batman вселена, отделно от всичко случващо се за ребута на DC. Също така, преди да дам и думата на Ники и нашето първо място, трябва да кажем, че ще излиза отделен сериал за Пингвина заедно с Колин Фарел. Кинофенове, дойде време и за най-добрият филм за 2022. Но, за да го анонсирам правилно, трябва да съм облечен подходящо. Това вече е друго нещо. Top Gun Maverick. Кинофенове, ще бъдем съвсем честни с вас. В началото на миналата година изобщо не предполагахме какво нещо ще бъде Top Gun Maverick. Дори когато мислихме класацията за най-очаквани филми, изобщо не смятахме, че ще бъде толкова добър. Някакъв продължение на филм 30 години след първата част, дори и повече. Дори смятахме, че ще бъде в класацията за най-лоши филми, но какво стана? Маверик ни отвя главите и се превърна в, може би, най-доброто кинопреживяване за 2022. Със сигурност не помним от кога сме стояли на тръни в кинозалата, тръпнейки в очакване да видим какво ще се случи, и сценарият е допълнен страхотно от режисурата на Джозеф Козински, който ни изненада много приятно и наистина нямаме търпение да видим с какъв проект ще се захване за бъдеще. Няма как да говорим за Top Gun, без да говорим и за великият Том Круз. Просто вече името му сякаш не може да бъде свързан с кофти проект. Нека не го урочасваме, разбира се, но просто с каквото и да се захване го превръща в злато. Това го каза, когато преди няколко години оглави нашата класация за най-добри филми с мисията Невъзможна разпад, а сега го прави и с Top Gun Maverick. Филмов бог! Top Gun Maverick успя да счупи бокс офиса и се превърна в най-гледания филм в Америка и вторият най-гледан филм в света за изминалата година с невероятните 1,5 милиарда долара. Емоции, страхотна актьорска игра и напрежение до самия край. Това е най-добрият филм за 2022 според нас. Top Gun Maverick. Това беше от нас Киофенове с нашето видео. Напишете долу в коментарите според вас как бихте подредили тази класация. Също така напомняме още един път за специалния промокод с OZONBG, който ви осигурява 15% отстъпка на всички филми от линка долу. Станете член на канала и ще се видим следващия път. Чао! Чао!